Днес ще направя за вас епизод, който ще ви донесе и забавление, но и много стратегии. Ако искате свежи идеи и вдъхновение за своя бизнес, то сте открили точния подкаст. Грабайте нещо за пиене, сгушете се в любимото си местенце и да започваме. Ще ви разкажа за бизнес стратегиите на жени, но не какви идеи, а звезди от поп сцената. И няма да ви говоря за техния бляскав успех и тоновете пари, които правят. Ще ви разкажа за бранда им, за нещата, които правят добре и за грешките, които допускат, за гигантската конкуренция, с която се борят. Ще ви докажа, че бизнесът е жив организъм, който носи и радост, и изпитания, без значение колко си богат и известен. След този епизод ще видите колко много от собствените ви решения са уникално добри и ще си вземете идеи, които да обмислите и да тествате. Готови ли сте да започваме? Вие слушате Ритуали за успех подкаст, аз съм Мария. Моята мисия е със всеки разговор да правя решенията в бизнеса ви по-леки. Ако ви харесва да научавате инструменти за своите дигитални продажби и впечатляващ маркетинг, ще ви помоля да последвате този подкаст, а аз обещавам, че във всеки епизод ще намирате чисто нова идея, разбиране и кураж. Благодаря ви много! По неясни за мен причини, много музикални звезди са пристрастени към идеята да създават козметични брандове. Не знам защо точно тази сфера на бизнеса избират известните дами, но е факт, че декоративната козметика им е страст. Устремени са да създават изумителни продукти, с които да печелят млада и прогресивна аудитория. И понеже ние често си мислим, че на големите им е лесно, че известността прави нещата по-прости, искам да ви покажа един свят на жестока конкуренция. Да ви разкажа за начините, по които тези звезди решават проблемите, които срещат в бизнеса си по техния собствен начин. Ще чуете за козметичните серии на Риана, на Лейди Гага, на Хайли Бибър, на Виктория Бекъм, на Селена Гомес и на Дуа Липа. Всички те изграждат бизнес с усърдие и създават продукти с изключително качество. Налагат нови стандарти, нови начини и ритуали в грижата за външния вид. Сигурна съм, че повечето от нас вече ползват някои от тези продукти. Понякога дори не си даваме сметка, че те са дело на някои от тези звезди. Искам да разгледаме техните стратегии към днешна дата, да видим кои търговски подходи те използват и как ги превръщат в свое предимство. Как налагат своите продукти на един изключително тежък пазар. Да видим колко лесно се изгражда това. Ще започна с Риана и Fenty Beauty. Марката се появява през септември 2017 година и е създадена от Риана в партньорство с LVMH, собственик на Louis Vuitton и Dior. Още със своя дебют Fenty Beauty задава нов стандарт, защото те пускат на пазара цели 40 нюанса фондиотен, нещо абсолютно новаторско по това време. Този подход променя целия сектор и кара много други марки да разширят собствените си гами. За всяка жена става с пъти по-лесно да намери точния цвят за себе си, особено жените с по-тъмна кожа. Много са звездите на Fenty Beauty. Те се ползват с удоволствие и от професионалисти, и от обикновени любители на грима. Говорим за прословутите им фондиотени, за които вече обясних, за праймарите им, за универсалните подхранващи продукти за устни, хайлайтери и прословутата им течна очна линия. Марката става разпознаваема с това, че всеки продукт е създаден така, че да работи за различните типове кожи с различни нужди, без компромис в качеството. На мен любима за всички времена е една от техните спирали. Неземен резултат. Често казват, че Fenty Beauty е променила индустрията, че е поставила нови стандарти едновременно за достъпност, качество и представителност. Те отдавна разчитат на дистрибуцията на Sephora, защото търговската верига също е собственост на LVMH. Тук ще направя едно уточнение. Ще произнасям Sephora, защото така се чете марката на френски. Моля да ми извините, ако сте свикнали да я чувате и използвате по друг начин. Има ли проблеми в бранда на Риана? Разбира се, че има. Тя преди години лично участваше в изграждането на собствения си бранд в подкрепа на продуктите и кампаниите си, но вече има 2 деца, други проекти, които грабят от времето и въпреки брилянтното качество на продуктите и козметичните линии, продажбите
падат. Доскоро новатор и диктуваща трендовете, марката отстъпва от своя дял от пазара. Научавам, че LVMH искат да продадат бранда. Това е доказателство, че когато имаме много фокуси, в това число лични, то от личния бранд и продукт не стигат. Бизнесът изисква какво? Да, изисква нас. И при теб, и при мен, и при звездите това е закон. Какво прави марката на Риана силна и днес? Качеството, разбира се, и TikTok. Вече съм ви казвала, че на пазара в САЩ и част от Европа TikTok магазин работи могъщо. Риана ползва огромно количество инфлуенсъри за своите продажби. И тук идва ключовото. Тя продава пакетни продукти или бъндели. Казано по друг начин, вместо да търси повече клиенти, тя продава на един клиент повече. И докато всички останали се оплакват от социалните мрежи, тя строи там индустрия. Вземете си от този опит. Втора в моя списък е Хайли Бибър и нейния бранд Rode. Малко хора знаят, че това е нейното второ име. Хайли стартира своя козметичен бранд в юни 2022 и буквално за месеци успява да спечели място в глобалния разговор за модерна козметика. Rode е изградена върху минимализъм, качество и грижа за кожната бариера. Малко продукти, много прецизност и яснота за какво служи всеки един от тях. Но истинската сила на марката не е само в продуктите. Тя е в самата Хейли. Много, наистина много лично присъствие. Хайли никога не прави скучни рилс и не казва сухи фрази от типа "Здравейте, приятели, това е моя продукт". Тя просто показва как го ползва. Вкарва го в ежедневието си така, че хората да следват нейния ритуал. Това превръща продуктите й в култ. Клиентите не купуват крем, те купуват парченца от нейния свят. Младите, платежоспособни жени искат да приличат на нея. Брилянтна работа с подбора и печеленето на точната аудитория. Един от най-ярките примери е трендът с палчове за очи. Хайли ги носи на публични места и превръща това в символ на принадлежност към високия сегмент млади клиенти. Това е интересно явление и рекламен феномен едновременно, защото съчетава грижа за кожата и визуален маркер, който казва: аз съм част от тази скъпа естетика. Така се създава мега визуална реклама без една дума текст. Изумителна стратегия. Нейните последователи правят същото. Хиляди постове дневно с демонстративно носене на палчове на обществени места и могъща реклама. Подражание в най-висока форма. Rode има много силни продукти в портфолиото си. Продукти за сияйна кожа, за подхранване, прословутият им продукт за устни, който става вирусен мигновенно. Мигли, есенции, сенки, ружове, аксесуари за iPhone, които държат култовите продукти за устни. Малко, но внимателно подбрани формули, създадени за здравословен глоу, който се вписва в така наречената тенденция Skin Minimalist. Разбира се, брандът има и своите слабости. Влизането в магазини Sephora се превръща в драма. Това експертите определят като класически сблъсък за много модни брандове. Продукт, който е бил символ на ексклузивност, изведнъж става масов. Дефицитът, който е изграждал жажда за статус, се удря в реалността на рафтовете. Това води до продажбен стрес и неизбежно до драстично непокриване на финансовите очаквания. Много силни култови марки минават през този модел, за който е нужен деликатен баланс между елитарност и ръст. И ако го няма, имаме спад в продажбите. Трябва ли да се тревожим за бранда? Категорично не. Защото само след 3 години съществуване, през настоящата година, Rode е продадена за около $1 милиард, което е сигурен знак за сериозен успех и пазарно въздействие. Хайли работи изумително силно в Instagram. Нейният фокус е тя самата и младата жена с минималистичен, скъп вкус, която покорява света, носейки минималистичен макияж. Ето я и следващата ни звезда. Тя съперничи на Хайли не само в бизнеса. Селена Гомес. Тя е създателка на Rare Beauty.
Rare Beauty стартира през 2020 година с съвсем различна концепция от масовия козметичен пазар. Селена не прави грим. Тя иска да създаде марка, която говори за приемане, за автентичност, за нормализиране на несъвършенствата. Цялата философия на нейния бранд е да помага на хората да се чувстват добре в собствената си кожа и да не се сравняват. Марката е веган и има собствен фонд, който отделя пари за психично здраве. Това е в основата на бранда, но истински успех идва от комбинацията между качество, мисия и брилянтна дистрибуция. Rare Beauty е един от малкото брандове, които постигат почти невъзможното в Sephora. Когато влезете в магазина, първият щанд, който виждате, е именно на Rare Beauty. Това не е случайно. Не е съвпадение. И не е, много са им хубави продуктите. Това е договорка, позициониране и супер сериозна инвестиция. В ритейла всяко място струва пари. Първият щанд е най-ценният актив. И ако Rare Beauty стои там, това означава стратегическо партньорство, подкрепено обаче от резултати, от бюджети и от силен търговски интерес. Има още нещо ключово. Екипите на Sephora са обучени да водят клиента към Rare Beauty, да показват продуктите, да демонстрират предимствата. Аз лично съм проверила това в няколко различни магазина. И това не е водено от случайни симпатии. Това е част от договорката, която обикновеният клиент не вижда. Ние често си мислим, че някой продукт просто е харесван от търговците. Но истината е, че зад всичко това стоят сделки, бюджети и ясни параметри на партньорство. И Rare Beauty играе тази игра много умно. Качеството на продуктите също оправдава позиционирането. Течният им руж стана глобален феномен. Аз го ползвам. Велик е. Изключително популярни са коректорите, матовите червила, хайлайтерите. Всичко е направено така, че да е лесно за ползване от реални хора, а не само от инфлуенсъри с професионални умения. Брандът успява да съчетае емоция, идеология и практичност, което е рядка комбинация. Това, което харесвам в Rare Beauty е моделът. Тук няма недостъпност. Селена продава принадлежност, но много по-различна от Хейли. Марката казва, не е нужно да си перфектна, ти си достатъчна. Това послание влиза в директен контраст с други брандове, които разчитат на култ и ексклузивност. Rare Beauty печели с близост, честност и осъзната мисия. Според анализаторите обаче, марката изостава от водещите пазара по обем на приходи, по скорост, с която расте. Само че всички, които правят бизнес, знаем, че устойчивия и непрекъснат напредък е нещо, към което се стремим. Мечтаем за него, бавно, спокойно и уверено, стъпка по стъпка да растем. Нещата, които Селена прави, са точно в тази посока. Развива партньорствата си, за да бъде презентирана отлично. Развива продуктовите си серии, които наистина са качествени. Всяка книга по бизнес ни казва същото. Бурният ръст е най-големия проблем на бизнеса. Устойчивият е основа за дълголетие. Това бяха моите ароматни истории за днес. Надявам се да са ви били интересни. Другата сряда продължавам разказа, в който ще научите повече за козметичните амбиции на Лейди Гага, Виктория Бекъм и Дуа Липа. Това беше поредната ни вълнуваща среща. Ако този разговор ви е харесал, не пропускайте да поставите лайк и да последвате нашата поредица. И ще сте сигурни, че ще имате верен дигитален приятел, който ще разсъждава по сложните въпроси на бизнеса, заедно с вас. До нови срещи!